И здравейте хора, добре дошли в новото ми видео в канала, което аз и Дидо Студио ще играем Clash Royale. Като виждате, че съм на компютър, да, от компютър съм, защото не ми дава да снимам от телефона, да си пусна това, микрофона. И с Дидо Студио се опитвам от много време да го направим това. Но си казвам, да, ще изтегля Clash Royale на компютъра. Нали, правя си първоначалните битки, там нататък, влизам си сега в канала. И даже не се досетих, че трябваше да си напиша нещата на английски, а да се мъча на български. И си казвам, защо не става, но айде, голяма работа. Айде да започваме. Да изиграем няколко битки на 2 в 2, защото ние на 2 в 2 сме много добри, нашия дек на 2 в 2 е перфектен. Да, и сега ви пожелаваме приятно гледане. Ето, влизаме в игра. Ето, влизаме в игра. Сега не пускам такова. Аз пускам бомб. Аз ще пусна бомб. Да знаете, днеска си изтеглих Clash Royale от компютъра, да не напишете в коментарите ако съм слаб или силен, защото телефон по принцип съм много силен, сега телефона нали е при мен, за да мога да настроя ключето както трябва, защото ми трябва все пак помощ да си направя видеята, както направих миналото. Само че на миналото видео, както разбрахте, малко извадих някоя част, която трябваше да я има. Ама, айде голяма работа. Сега. Иду. Толкова направим! Пускаме това бомбтала и ги направим. Майко, направо да ме наси. Да, убиваме Спарк. Какво? Аз я почнах, да знаете, преди един месец Clash Royale. Сега съм на 1200 и някакви купи. Да видим. Пускат се това. Дито аз нямам друг избор. Пускам Спарк. И гледай сега. Това не е добро. Спарки яката деймидж бие. Майко, цяла... ти имат скелетармите, не, имат бойници. Виж ме на мен. И аз имам скелет. Гоблика. Мане! Майко! Защо всички са ми покритили? Ай. Гавно. GG. Айде отправяме се към следващата игра. Ето ни към втората игра. Какво ще направим? Аз си пускам да гоблин. Виж какво ми пуска на мен в начало. Мали, ама! Не. Извинете, че пища малко така просто някога, когато кулите са мина малко винаги става така. Валкерия имат. Имат нормалната Валкерия. Майко. Пускам го. Добре, аз пускам Роял. Давай. Не! Той Уизърд ни измами малко. Не. Давай. Браво. Айде, гоблини! Гледай какво. Взех една от типа. Как не се сетих да сложа Толкрайдър? Само да кажем, че си променихме и малко дековете, сложихме други карти. Аз сложих да защото малко тия декове много не станаха като за първа игра. Ще играем 3 игри. Или може малко повече, ако... Добре, пускам бомбтала. Ама ние двамата сме в бомбтала на къде. Не! Пускай. Айде. Не бе.
Няма се предаде. Убиха ми го, ама давай го. Бай, Гошо, давай! Защото има гуш или там гуш, как се нарича и го наричам Гошо. Happy birthday, Спарки! Хайде, Спарки, време е да ти направиш. От другата страна! Не, има тоя! Не! Не! Пъти са го пуснали! Не, какво? Стига! Какво е? Аз просто шик-шак шуфу. Днеска не ни върви. Вчера както се помняте, че играхме на турниращи състезания. И нали успяхме да завършим на второ място и едно на пето. Айде сега продължаваме към следващата игра. Ето ни към другата игра. Пак направихме промени в тековете. Да, защото нещо не ни се сториха баш как трябва. И затова правим бърза промяна. Виждате аз с какво игра. Пускаме Little Princess и действаме. Little Princess виждате какво има ето тук. Ако не знам. Тя ще пусне ли това? Не, умря! Пускай! Не, давай! Так, къде се тръгна с тази базука? Браво! Добре. О, давай! Не, къде отиде? Защо отиде там? Добре. Айде, двамата тавара. Два тавара. Казах там. Айде. Ако играете Clash Royale, пишете в коментарите. Защото можем да... На 100 абоната ще направя giveaway да играете Clash Royale с мен. Защото не искам малка тека, но те искат винаги малка тека. Спарки! Не пусна го преди... Не трябваше да го пусна там. Оу, май! Въпросът е, че Спарки ги пропилязва. Бягай! Така не обиди толкова. Добре, отивам. В тази битка не трябва да Пускам фишмен от това. Това не е нормално. Пускам такова. Майко, тия как може да са такива, да взимат неща за по 8-9 еликсира? Не, човек, да си да ходят так. Това не е нормално. Това не е нормално. Тия как имат толкова много еликсири и такива неща. Майко, продължаваме към следващата игра. Да, видим. Ето ни. Започваме. И отново направихме промени. Още промени. Защото само и гледай. Уй! От двете страни искаме трага. Дауър, имаш ли? Имам, ама не се. Не. Фиш! Айде, пуска. Бай! Ана, имат уизък, ама нормално. Нормалния уизък нищо няма.
Абе ти къде си тръгнала с този тазманийски дявол? Не, бе, Ето това е ново и е 4. Пусна. А да, пуснах си още един, който е 12 лева. Само че няма да банате. Не. Ана, бомбардировка с барбера. Взимаме. Това ще бъде последната битка за това видео. Айде да изиграме пет. Може да изиграем и още една последна, както казва Дидо. Може би. Ако да битка, да видим, вие се сме начин. Ако защото не така, защото мини пет. Мини пет като. За колко пие, бе? Тя бие финала. Бом! Бе, виж ме! Добре, това спусни. Колко роял блуста има? Сега тук ще стане с малко. Трябва винаги. Той ги подмете, бе. Той си ги подмита, човек. Пускам още един. Драга. И двама драга да пускам. Стелите няма да са. Сега ще ги измим. Не. Най-лошото е, че има печка. Както я наричам печка, мини печка. Много трудни атаки има. За сега не е много. Аз ще падна. Добра. Джиджи! Айде! Еми хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, преснете лайк бутона и се абонирайте. И чао и до следващия път.